Значи, изкуственият интелект се развива, с бясна скорост, нали? И е напълно нормално човек да се почувства малко претоварен, дори изостанал. Обаче, какво ако има начин това притеснение да се превърне в увереност? Точно за това ще си говорим днес, за един подход, който цели точно това. Ето го и въпросът. Случвало ли се на човек да се чувства изостанал от технологиите? Сигурно много хора биха отговорили с да. И това усещане, че всичко се случва твърде бързо, то е напълно нормално. Нека започнем точно от тук. И ако тези неща звучат познато, значи не сме сами. Този технически жаргон, който чуваме навсякъде, усещането, че всичко е твърде сложно, или пък онзи страх да не направим някоя грешка. И разбира се мисълта, че вече е твърде късно да се уча. Всичко това са съвсем реални бариери, които спират много хора. Добре, но хайде да не се фокусираме само върху бариерите. Нека да видим какво е решението. Има едно такова, което е създадено специално, за да разбие тези пречки и да направи изкуствения интелект, достъпен за абсолютно всеки. И това е Ageless AI Academy. Всъщност, това е онлайн академия с една много ясна и страхотна мисия – да направи изкуствения интелект разбираем и полезен за всеки, без значение от възрастта или от това колко опит има с технологиите. Ето го и мотото им. Научете AI със собствено темпо. Това е ключовото обещание. Идеята тук не е за някакво напрежение, за сложни изпити или нещо подобно. Не, става въпрос за овластяване. Да можеш да учиш спокойно, без натиск, точно според собствените си нужди и време. Добре но как една толкова сложна тема изведнъж става достъпна? Каква е тайната? Всичко се крие в философията им на обучение. Философията е супер проста всъщност. Без сложно говорене, без технически жаргон. Вместо някакви сложни дефиниции се използват аналогии от нашето ежедневие. Давам пример. Генеративният AI не се обяснява като някакъв сложен алгоритъм, а по-скоро като един изключително умен личен асистент, някой на когото просто казваш от какво имаш нужда. И ето тук разликата направо блести. От едната страна имаме традиционалното обучение, което често означава бързо темпо, много жаргон, стрес. А от другата имаме подхода на Ageless AI, който е гъвкав със собствено темпо. Вместо сложна теория, практически задачи. И всичко това на прост ежедневен език. Просто подход, който е центриран около човека. Така, за кого е предназначена тази академия всъщност? Точно за хората, които често се чувстват, така да се каже, изостанали от технологиите. За професионалисти, които не са в IT-сферата, но искат да са по-продуктивни. За пенсионери, които искат да научат нещо ново и да останат активни. И, честно казано, за всеки, който е просто любопитен за AI, но просто не знае откъде да започне. И тук учебната програма е много интересна. Не е просто някакъв сбор от уроци хвърлени на куп. Не. Структурирана е като едно пътешествие. Едно пътуване, което изгражда увереност стъпка по стъпка. Нека да видим как изглежда този учебен път. Има 6 основни стъпки. Първо, започва се от най-основното. Какво изобщо е AI и къде го използваме, без дори да се усещаме. После, запознанство с инструментите, като ChatGPT и Claude. Третата стъпка е супер практична. AI в ежедневието. Как да си организираме деня, да пишем имейли, да планираме пътувания. Четвърто, преминаваме към работата, как да съставяме документи или да генерираме идеи. Петата стъпка е изключително важна – безопасност и етика. Как да си пазим данните и да проверяваме фактите. И накрая, шесто, всичко се прилага на практика с малки мини-проекти. И ето няколко примера колко практично е всичко това. Целта е да се научи как да се получава реална помощ. Да речем, планиране на пътуване. Командата е проста – създай ми 3-дневен маршрут за Париж. Или пък писане на имейл. Помогни ми да напиша учтив имейл до съседа си. А защо не и идеи за вечеря? Дай ми 5 лесни рецепти с пилешко. Всичко е незабавно приложимо. Обаче да използваш AI не е само да даваш команди, нали? Тук има един много силен фокус върху безопасността. Защото е ключово да се разбере, че AI може да прави грешки.
Затова програмата учи на нещо изключително важно – да се проверяват фактите, да се мисли критично. И разбира се, как да се защитават личните данни и да се разпознава дезинформацията. Това е супер важно. Защото в крайна сметка целта не е просто да се научи как се работи с един софтуер. Истинската цел е да се види как това има реално положително въздействие върху живота отвъд екрана. И какви са ключовите резултати за хората, които преминават през това? Ами те са няколко. На първо място, намалява страхът от технологиите. Това от своя страна води до повишена увереност. И оттам идват и чисто практическите неща. Спестено време в ежедневните задачи и откриването на съвсем нови творчески възможности. И може би тук стигаме до най-важното. Всъщност не става въпрос само за софтуер, става въпрос за овластяване. Истинската стойност е в това усещане за увереност, за независимост, да знаеш, че технологията е просто инструмент, който ти управляваш, а не тя теб. И така, стигаме до финала с това страхотно послание. Никога не е твърде късно да започнеш да учиш. Това е напомняне, че възрастта наистина е просто число. Любопитството и желанието да научиш нещо ново, те просто нямат срок на годност. И така, ще завърша с един въпрос, който да остане за размисъл. Ако човек разполага с такъв търпелив и умен AI асистент, какво би създал, какво би организирал или какво би опростил в своето ежедневие, в работата или в хобитата си?